Зачестяват опитите за телефонни измами по нова схема в Русенско. Жертвите са търсени с молба за оказване на съдействие с задържани чужденци, които не разбират български език и са нужни услугите на преводач. Исканията са за купуване на ваучери, на вещи от първа необходимост или за парични преводи. И когато се свържи с служителя на фирмата, който има възможност да прави преводи, им обясняват, се представят за известни адвокати и също така използват имена на служители от висшия ръководен състав на полицията, от прокуратурата, от следствието и заявяват пред преводача, че има задържани лица, включително последните пъти се представят, че има задържани имигранти, имат нужда от техните преводачески услуги, за което ще им бъде платена солидна парична сума. И когато се съгласи съответния човек, евентуален пострадал, му заявяват, че задържаното лице, понеже няма в него парични средства, има нужда първоначално да му се закупят ваучери за телефон. И ако успеят, закупуват ваучери за телефон, продиктуват им кодовете. Ако не, им заявяват, че задържаното лице или мигранта имат нужда от пари за лични вещи и съответно има нужда да се направи паричен превод, преди да се извърши тази преводаческа услуга. И в това всъщност се състои и завършека на телефонната измама, т.е. да даде парични средства или за закупване на ваучер, или за паричен превод към телефонния измамник. От полицията уточниха, че до момента не е регистриран случай на предаване на парични средства или ощетяване по друг начин на гражданите, получили подобни обаждания по схемата за телефонни измами.